Здравейте, приятеле! Говорих Ибрахил. Не сме тук, за да играем Мафия 2. За да играем Мафия 2 не трябва железо не трябва тук. Нямаме оръжие, нямаме нищо. Но най-важното, което не трябва в играта е да взимаме железо. За да вземем железо не трябва кола 1 тон. Ако е камион, още по-добре. Но за сега ще вземем тази кола. Защото колкото повече места, толкова повече железо, толкова повече материал. Взимаме тази кола и сега ще отидем на едно место. Не сме роми. Тук всички в този град расисти. В този град всичкото жители не дискриминира. Те ни дава по-боклук храна. Те ни дава малко пари за работа. Няма пари, няма вторично, няма жилище. Тук всичко расисти. Полиция гони. Сега ще видите как гони мене полиция. Защо ме гони полиция? Аз какво съм направил, разбираш се? Нищо не съм направил. Ние сме добри роми. Няма тук лоши роми при нас. Аз съм Ибрахил, както ви споменах, играем Мафия 2. Та в този град всичко е расисте. Всичко е расисте. Няма тук един хубав човек. Ето сега, вижте. Вижте сега. Сега ще отидем да поздравим моето приятел. Ето сега ще видите. Ритам врата. Ето го моето приятел. Здравей, приятело. И той почва да ме бие. Защо биеш мене, приятело? Защо биеш мене? Защо биеш? Аз какво направил на тебе? Нищо не съм ти направил. Ти си лош ром. Бягам от тук, защото това е расист. Расист. Грозен расист. Сега да отидем да направим едно феноменално, уникално и великолепно нещо. Както виждате, това са коли на вторична суровина. Тези коли са били претопени и в момента са раждасали и само стоят техни основи. Сега не ще отидем, защото сме сграни и ще дадем наша кола на вторична суровина. Сега ще видите как се остава кола на вторична суровина. Значи отиваме тук, завиваме в ляво и ето го пункта за скрап. А това колата на собственика. Ето сега вкарваме вътре наша кола. Излизаме горе, качваме се. Ето тук се качваме. Майкате. И пускаме нашата кола, отиде на вторична суровина. И сега ни даде 400 пари. Ето го нашия собственик. Къде си, бе? Къде си? Ето го, стой там безсилно. Хела тук е. Майката. Майката. Сега, понеже той също е раси, защото е бял, сега ще отидем да дадем негова кола на вторична суровина. Защото негова кола не заслужава да живее тук. Първо я крадваме ето така, като един типичен ром. Аз ще ви покажа това в Real Life, за ви покажа как се краде кола и как се дава на вторична суровина. От това по-лесно нещо няма, защото ние роми само това умеем да правим. Да даваме на вторична суровина, да спим на палатки, на картони, да ходим в керван и да даваме вторична суровина на камион. Сега нищо не ме разбирате, но аз съм ходил, както съм споменавал, на училище, когато бил много малък и вече не знае български език. Аз знае само циганския. Сега ще ви демонстрирам алакални десен болдери. Олду кушминда аласмера, олере келдинместенда. Така, това беше може би всичко от мен. Сега ще отидем, ще прескочим тези града, ще отидем да краднем от тук малко желязо. Ето вижте колко железо има, тук има броня печка, има хладилник, има много железо има тук. То виждане от мене, за да не ме видите как крада и да не ме предадете на полицията, ще ви кажа моето адрес: Холца, Мастарсан стрит, номер 33, а телефона ми е 0888. Сам не мах издавайте на полицията. Довиждане, аз отивам да крада железо.